Купете игри на намаление. Линк в описанието. Всяка покупка помага на мен и канала ми. Здравейте хора, аз съм Теш Плетиви и в това видео ще играем Clash Royale с Оникс. Здравейте! А така, ще играем предимно Friendly Battle, по-точно само Friendly Battle ще играем, защото така и така сме двамата, защото не играем Friendly Battle. Така, арената ще е да, Builders Workshop, до там съм стигнал все пак. Искам първо да ви предупредя, че не съм много добре в тази игра, както може би се уверихте от миналият ми клип на тази игра, т.е. скорошният клип на Clash Royale, отколко да е скоро не знам, но да започваме. Сега, да. Съжалявам, че не показах декът ми, но по-точно тестето ми с карти, но това няма значение. Оп, аз забравих да си сложа отровата, сложих фаербал, нещо. Аз ето ще сложа да не спре клипа в неподходящо време. Така. Както виждате, да, виждате какви карти имаме, няма да ги издавам много. Това значи стратегията да не атакуваш пръв, само че не може да чакаме вечно. Така. Предпазихме се. Макар и нашата армия да умря също. Нямаме принц в момента. Не, няма да го махна. Така, е тук не успяхме да направим успешната атака. Само че ще ни трябва малко сплеш демидж и там как се върта. За тези. Оп, тя няма да стигне тази до метода. О, не, направих много голяма грешка. Е, само че и той няма да оцелем. Оп, е това е времето, което чаках. Виждаме, става нещо в горния гъл. Само, че няма да допуснем това да бъде кратно нашата кула. Това виждате, че отдолу е изхабен повече живот, отколкото отгоре. Много гадно ни прецакаха. Така. Това е опасно. Добре, ще има съден де. Съденцито де, който загуби пръв, той си губи. Който, чиято кула бъде щупена първа, той губи. Само че тука объркахме нещата и няма да успея, ако я нападна с Барбериан. Никога не се слагат миньони срещу Уич. Освен ако не е на свръх малко живот. Оп! И първата игра, аз печелих, но има още доста игри, които ще играем. Не доста, може 2-3 или не знаем колко. Сега смени си картите. Аз ще покажа моите. Ето ги тук. Да, не са нищо особено, мисля, че миналия път играх с тях, само че този път имам огледалото.
съм го сложил, не знам дали миналия път го бях сложил. Купих си пеката, само че осъзнах, че съм много зле с нея. Къде си купиш пеката? Защо? Тогава става, о, имам нова отвара, която ще бъде пусната след 13 дни. Така, готов да си, аз ще се бия същата ми карта. Там ако ме заболя главата, не знам ще. О, не. Значи, ще се пуска голем, ще сложи такова нещо. Не ще го спрем, понеже имаме нужната карта. Сега по-добре да не атакуваме, за да се изхъби повече това. Еликсир колектора. Той сега не му влиза в никаква полза, тъй като той не атакува. Така. Какво нещо заби? Извинете за което. Не знаеш, че боле мен да влезе. Оп, тук го хвацкаме. То Хокрайдер много бори там горе. И с тези еликсир колектори сега. Добре, то получавам доста еликсир, да? Само че един я сега ще се стопи. Някой гласува за теб. Защо гласува за теб? Ага. Не, стига да е, стига, спри с теб. Тази кула вече падна, няма смисъл, само че ще се защитаваме до последния дъх. Да, до последния дъх. Така. Няма да пипате, не и това, това няма да го пипате. Оп, това го направих без диска. Така, този път загубих. Само че, както казах, ще си игра, докато не свърши играта. И това беше от тази игра. Така, аз мисля да направя някой дек, да го спробвам по-то. То. Свършихме играта, сега да почваме друга, само че мисля дали да не се сменя картите. Този дек не го гледа, това е експериментален. Да, един приятел се бихме с него, само с спелове. Така, т.е. с стиките ти ми се бихме с него. Така, сега, какво ли да сложа? Мисля да сложа това, но ще бъде голяма грешка, все пак ще го направя. Ще видиш после сега скелетонар ми си го имаме. Гледалото обаче ще умахна, така мисля. Знам какво да сложа този бил. Така реших, това ще ми е... това ще са картите. Продължаваме с втора битка, аз този път настройвам. Айде, ще надаря на бързо приемай. Така, надявам се да не спре интернета, че имаш някакви проблеми тук, що и затова клипът спря малко на пауза. Така, не започвай, ако ти е почнал. Ето, сега вече ме почна. Да, това е първа арена. Нарочно я пусна. Така. Да.
Така, кулата ни пада и отново губиме играта за пореден път. Просто така, дека ми е 3.0. Понеже много пъти губя игра, само че миналата поне я спечели. Защо продължава да си бие кулата, когато го целя? Имаш много сплеш демидж в този дек. Така. Само малко да изчакаме. Мето на 100 тук ни дава на френдли батъл всички еднакви. Знам, що го направих. Просто загубихме тази игра от раз. Не знам що, просто я загубихме. Давай 2 минути и те отговори. Просто идете в босса на бъде. Как ти искаш да играе? Ако ще ти гава на играе? Как така? Да играе Айсен Пасът. Чак. Тук какво промених? Да се види да си променя карта, защото... Тук беше огледалото, горе беше това. Аз мисля, че така. Айде да играем пак. Пусни някаква време. Този път имам идея. Имам идея за неговият... дек, защото го видях какъв е. Но пък няма да проработи, тъй като само една карта съм спробил. Така, продължаваме. Трета битка. О, не. Чакай, не почвай още. Оп, сега. Така, че той тъмън си го сменил и ние тъмън сме слушали тая грешна карта. Няма значение. Да го сложим ли сега? Нямаше какво друго. Така. Ето сега е нашия шанс. Оп, и без стрелите успяхме. Това е някаква много мощна сила. Изведнъж направих контра-атака. И с нея така мисля, че ще спечеля играта. Оп, давай още един удар. Оп, и това беше победа. Преобърнах играта, защото той не мисля, че имаше еликсир колектор, пък сложи голем. Така, мисля да изиграем още една последна игра и да спираме клипа, защото вече не си не му заболя главата, пък и играхме 3 игри за късмет. Така, сега аз ако загубя сме равни и той ако загуби пак сме равни. Излиза, че аз победих 2 игри, а той е една. Така, само че вече сложи елексир проектора. Това беше фатално. Ударихме царя и сега извади оръдието. Ще бъде трудно да свалим една от кулите ми.
този кинг ми помага. Който не се свира нито. Аз си им, че горло не ползвам да са помпите. Това направи грешка тук. Така остана много малко демидж за кулата, да взимаме. Така няма да... О, не, тук тази кула е взета, защото нямаме еликсир да сложим лича на време. Да. Хайде, чао, голяма армия. Това няма да помогне, тъй като Хок Райдера. Не. О, поспяхме! Сега трябва само да дефендваме. О, събора свърши! Казах, че съборът свърши аз. И ти сме на равно. Няма как. Събора свърши, обрах всичките карти, които бяха лор. Обаче тук имаме под ръка един луч, който ще ни свърши доста добра работа. Опа, и то събор да свърши. Тук няма да се справи. Как играта става Валкирията? Просто не знам, не си представям как да играете. Защото много хора играят. Така, това беше грешка. Принцът веднага умря. Оп. Така, не съм направил грешка, когато сложих стрелите. Даже много голям плюс е това. Имаме шанс тук, имаме. Имаме някакъв мизерен, но все пак е шанс. Оп, и това беше край на битката и край на този клип. Все пак. Коментирайте, споделите го с приятели, ако искате и други хора да го гледат и да му се насладят. Така че това беше всичко от нас. И ще се видим в следващия клип. Чао!